Здравейте, предполагам вече ме познавате. Тръгвам отново на курс. В момента пътувам за София. Отивам към гаража да си кача багажа, да си взема камиона и теглям за Англия. И така, вече съм в гаража, докато си търся камиона, само да вмъкна. Тишо Славов ме помоли да му обясня как се правя отчета и като цяло всички подробности за него. Не само за отчета, но и почти целият курс, като цяло самото тръгване. Ето го е моя камион. Много създав, за жалост, както и да няма значение. И така, цялостното тръгване, всички документации и като цяло процедурата пред тръгване, това, което правя. Така, започвам първоначално с снимките. Още с идването, всички забележки. Оглеждам брезенти, гуми, абсолютно всичко. Понеже съм сменник, за да няма забележки после, че съм направил нещо, което не съм, си го документирам. Казанчето, водичка има. Така, в пломбата, тъй като в случая този е турски, в смисъл влиза от Турция и е за Англия, пломбиране, проверяваме дали си е на място, после ще я проверя в документите дали отговаря номера. И продължаваме към стъпка номер 2. Оборудването. Така, адиерките са тук, веригите, в случая няма да ми трябват. Тъй като е с пломба, не мога да проверя колко колани и трещотки има. Надявам се тук да има още. Празно. Имам само колани. Така, резервни кружки, тиксо за скъсан брезент евентуално, пликове, отчети, чемерета. Те едно. Чукат тузички. Миришиме на сервис. Добре, климатика работи, печката и климатика, съответно зимно и лятно време трябва да се проверяват също. Добре, охлажда, окей. Все пак в тази консерва сме 1 месец. Изключваме го. Логваме се в системата. Съобщение тук. Колегата последно като си е извадил картата. Хладилника също трябва да го проверим.
Сенче ми е оставил колегата. Нямах проблем. Ще го изчистя. Липсват ми листове за отчети. Отивам да си взема от будката за документи и анекс да си пусна. След това качвам си багажа и съм готов за потегляне. И така, качих си багажа, направих си анекс. Тръгвам към паркинга за леките коли, понеже Дискордия имат безплатен паркинг за шофьорите, за леките им автомобили. За жалост е на 3 км и половина от гаража и придвижването до там е малко неудобно. Всеки си намира начин. Аз съм намерил решение. Ще ви го покажа. Ето го моето решение. Возя си го с мен. Много добра работа върши. Отиваме си към гаража. Потегляме с дафина, ама ще видя докъде ще стигнем с тази грешка. Стигнах до Сърбия. Снощи спах тук. Не ви снимах пътя, стана късно докато си наредя багажа. Но тази сутрин мога да покажа за отчета как се вписват разходите. Вече имам платен паркинг и някои други бумащини. Така, плика, който ни го дават от гаража, идва си с инвентаризация. Ето. Отчет за разходните документи и платен лист. Фирма, товарен автомобил марка, полуремарке марка, регистрационен номер, водач, не съм употребил алкохол, фамилия, подпис, начален километраж и тук тръгва от дата, час, пристига в Англия. Аз така си го пиша в случая начален и краен километраж и с колко тона съм карал. Следващото е чеклистката. Нашите го изискват, когато ходим в Англия. Тук съм попълвал. Това е един вид, че сме си проверили превозното средство. Ето. Дискордия, натоварено от Истанбул, под номер на влекач в полуремарке, дата кога е натоварено, превозното средство проверено отвътре не, понеже съм бил с пломба, шнурове, външни отделения, отдолу и така нататък. То си пише, аз тук съм си отбелязал да, отбелязвате си всичко, което сте проверили. Тук пломба или номер на катинар. Ето, проверена кабина, отново да, проверка трето лице нямаме, само ние си го проверяваме, местоположение на чека, време проверено, т.е. това е кога сме го проверили, дата, час, София, Сърбия, Румъния, подпис, четвърто, пето, спиране и така нататък, след което го снимаме и го пращаме на кол центъра, за да ни даде резервация за кораб, за да продължиме.
Трябва да им изпратим снимки на чеклистата и съответно на пломби, на шнурове, на брезенти, че нямаме проникване от бежанци. Заедно с чеклистата пращаме снимките и получаваме резервация за кораб. Сега ще си попълня моите. Така, и след като попълних, вече идва ред на разходната бележка. Ето я и нея. Сега тук ето какво представлява: дата, документ, държава, вид разход. По принцип тук е с графички, нали, на полета, но линейките нещо липсват. Принтера ги е изял. Както и да е, няма значение. Така, дата пишеме днешна. Така. Документ. Това е самата бележка. В случая в едното ъгълче ги кръщаваме. Примерно аз правя А1, като съответно, понеже по-долу имаме разходи платени с Shell картата, тях ги правя Б1 и тук на място документ ще попълваме А1. Държава Сърбия, пишем го съкратено, нали, Хаш Унгария, Д, нали, Германия, Дойчланд и така нататък. Пишеме паркинг. Малко ми е трудно да пише и да снимаме едновременно. Така, валута. Валутата, в която сме платили, евро, съответно. И сумата 15. Това е като цяло. После продължаваме надолу. Дата А2, нали, следващата бележка пишем си отгоре А2. В случая аз така го правя. И вече, нали, H, D, A, зависи в коя държава е бил разхода, паркинг ли е, нали, пътни такси ли е, било масло, било кружки, нали, ако нямате, или някакви консумативи, описваме си ги, примерно форинти, евро, паунди, дори да е, нали, и сумата в дясно. По същия начин и разходите с Shell картата. След като съм готов с бумащината, мога да потеглям. И така, пълних си бумащината и мога да потеглям. Аз лично предпочитам да си го правя когато почивам, в смисъл когато съм на пауза или когато потеглям малко преди да тръгна. Да не се натрупва, да има после по-малко записане. И така, нека да видим какво ни чака напред. Ами в интерес на истината не карах много. Паркинга ми беше на 7 км от границата, Железни врата. И сега се забих тук вече близо час, не съм мръднал. Ще си почакам.
днес. Паркирах около Кьолн на един автохоп. Утре продължавам към Франция. И сега отивам да си взема нещо за хапване и да почивам. Бела ми носи храната. Ето я и нея. Това е Бела. Благодаря. Ами, няма да е. Мислих да поспя малко. Но колегите си се събрали там отзад. Помолиха на момчетата да отида при тях. Ще отмина да ги видя, да ги уважа. За жалост не пожелаха да ги снимам. Това си лично тяхно право. Длъжен съм да го уважа. Затова утре ще се включа. В края на Германия съм. Малко преди Белгия. Утре вечер ще се включа преди пристанището. И както обещах, включвам се от Франция малко преди пристанището. Ще се опитам да снимам цялата процедура от качването на ферибота до слизането, понеже в началото първия път на мен лично ми беше малко тегаво. Добре, че беше Наташа. Здравко Соколчев, благодаря ти. Показа ми момчето първия път и сега вече е лесно. Така. Ето 47-ми изход. Трябва да слезем. Тук вече гоним табели Бел Ферис. След малко трябва да се появят. Ферис, целият път си карам по навигация и така и не дойде нито една табела и точно за това стана грешката, понеже не видях на кой изход трябва да излезне от магистралата.
си намерих едно ширене да спра, да направя прословутите снимки. Снимаме брезента, че не е скъсан. На 2-3 места. Снимаме и пломбата. Здраво е. Имаме катинар. И от този край снимаме. Цак. Проверяваме си въжето и изкъсване. Все пак, за всеки случай. Няма проблеми. Тук отдолу няма никой. Тук също няма никой. Така. Катинарът е здрав. Пломбата е здрава. Лъжието. Брезента. Последно горе. Няма никой. Снимаме и отгоре. Така. И последно. Колко е часа? Новата проверка. Да вмъкнем 17:52. Штрак. Така. Това е всичко. И сега чакам билет. Полицаите ни направиха проблем. С един колега спряхме. Той се му помогна, но ни изгониха. Ето, Ферис. Чакаме за билет, все още нямаме билет.
колегата зад мен също е за първи път тук, както някога бях и аз, и сега кара след мен да му показвам пътя. Сега трябва да намерим някъде да спреме, за да си вземем, да си получим билетите всъщност, а тя даже и опашката е до тук. Така, слизам да се чуя с колегата. Тоест да поговориме. Преместихме се на опашката, буквално преди първото гише за проверка на документи и за билети, и си довършихме тук на опашката и сега чакаме. Ето Пеофериес, аз съм следващия, след малко ще си давам документите и да взема билета. Пропуснах да ви кажа, при влизане ви трябва GMR код задължително, без него няма влизане. Приготвил съм си ги с паспорта и съм аз наред. Тук трябва да ме възканират. Първо да провери, че е наред и паспорта. Докато се наприказват. Thank you, bye.
слага на прозорец отпред, да се вижда. Това ни е билета с отстъпка за фришоп на кораба. Има фришоп на кораба, имаме и отстъпка там. Ваучер за храна. Стъпка номер 2. Тук отново искат паспорт. Преизчисляване на Остава по борда. Тук само паспорта провериха. Тази женица отсреща ни сочи в кой коридор да влеземе. Отиваме в Б. Посочи линия Б. Контролен скенер. Понякога тук стоят полицаи с кучета и ни отбиват да подушат кучетата, камионите, да няма имигранти вътре. Но този път ги няма. Минаваме контролния скенер. преизчисляване на маршрута. Добре. Видяхме зелен коридор. Не сме на рентген. Линия 1119 търсим. В момента преизчисляване на маршрута. Завийте обратно, където е възможно. кораба ни е чак за 7:30. След час и 15. Тесничко. Така, проверка за имигранти и паспорт от английска страна. Hello! One person, yeah. The top matches your cab. What? The t-shirt matches your cab. This one? Matches. Same colour. Ah! This one, yeah, is the same color, yeah. Very yellow. This is firm. Ah. The truck is yellow. Yeah. Matches the top. You like yellow color? Yellow's alright, yeah. Happy colour.
Good, happy color, yeah. Thank you. You're welcome, have a nice day. Bye. Англичанката си заигра малко. Няма проблем. За нейно нещастие не съм свободен. Така, леко. Линия 1119. Преизчисляване на маршрута. Влизаме тук, понеже са от 1100 до 1400 и нещо. 60 метра влезте в колелото и вземете първия изход. Така, 1100 до 1250. Влезте в колелото и вземете втория Тоест изход. сме надясно. Вземете втория изход. 1001, 1242, 1101, 1242. Където е възможно. След това Навсякъде влезте в различно колелото. пише. Трябва да го видим какво ще каже. Да. Лечето гледа. Затова го слагаме на прозореца. Преизчисляване на маршрута. Завийте обратно, където е възможно. 1119. Тук вляво. 15, 16, 17, 18, 19. Ето го. 1119. Това е. Тук горе пише 1119. Тук сме в тази редица. Или по-скоро линия. От тук вече следва да дойде ферибота, да ни дадат сигнал да потегляме, т.е. да се качваме на ферибота и общи линии това е. Започнаха да ни дърпат един по един, колона по колона. Наш ред е. Сега ще се качваме. Взимаме горната част. Мисля, че не се даваше. Сега ще ви потвърдя на 100%. Но контролерката отпред. И трябва да ни каже също така на кой етаж сме. Понеже е на няколко етажа. Фериботчето. Hello. Can go down. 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 Okay, thank you. Have a nice day. Bye. Да. Горното взима, което ви показвах, в което пише линията, тя го скъса и остави само това. Отстъпката. За фришоп.
сляза долу на долния етаж. Сме. Като се напълни, почват да ги качват догоре. Виждате горе, първо качват леките коли и бушчетата. Случвало се е понякога и горе да се качвам. Долу като свършат местата. Голямо нещо е. Със сигурност има и по-големи. Но и този не е малък. Пак казвам, правя тези видеа за колеги, които не са идвали, не знаят. С цел да подпомогна с каквото мога, на когото мога. Така, сега вляво или в дясно? Дясно, каза човека. Плътно до стената се редим. Или където каже всъщност. Да, плътно до стената. Най-гадното. Аз лично го мразя. Да, и още нещо. Това, което показвам, може би някой ще ме упрекне. Аз лично така правя. За каквото и да било. Това са лично мои процедури. Начини на работа, действия и така нататък. Навряхме се до стената. Хубаво, плътно. Край. Приключихме. Така. И много важно. Аз често го забравях в началото. Режим ферибот. Айде да се качваме. Дойде време да тръгваме. Аз съм на дек 3 от този край. Това е хубаво да си го помниме, понеже намирането на камиона става малко трудно после. Това трябва да е моя. Къде се пъхна сега? Не е мога. Ето. Жълтъркото. Като спре ферибота, като се паркира,
Край на режим ферибот влак. Още няма да му давам. Искаме да. После начало държава. Начална точка всъщност и Великобритания. Тръгваме. По обратния ред. Както ни качиха, така ни свалят. Отляво, отдясно, по средата. Все пак трябва да има баланс. Стана малко задръстване. Добре, би трябвало да регулират движението. Нещо не им се занимава. И това мисля, че е последния отляво. Станахме два отдясно. Да. Няма други. Ние сме. Добре дошли в Англия. United Kingdom. Обединеното кралство. Предполагам всички знаят, тук се кара в ляво. От левия край. Лявото платно. Още с слизането от кораба започваме да караме отляво. Същото е и наобратно. Като се прибираме още с слизането в Франция си започваме да караме отдясно. Нормално. Също така мога да вмъкна Вземете следващия десен завой. кръговите движения. Завийте наляво. Също се взимат наобратно. Кара се наляво. А не надясно. В кръговото следващия десен завой.
След това когато завийте сме без наляво. предимство, трябва да гледаме отдясно дали идват коли, а не отляво. Също така и правилото за дясно стоящия направо и надясно тук важи наобратно. Ляво стоящия е с предимство и направо и наляво си с предимство. Следващият ляв завой. Да, абсолютно всичко им е наобратно. Така. Слезнахме вече и гоним изход, ексит, като цяло изхода. Табелите за изхода само. Нищо особено, нищо по-различно. Единствено, ако сте за контрол, могат да ви отбият. Карайте 1,3 км. След малко ще стигнем и до там. Сега, понеже аз ще правя митница на Мотис и трябва да хвана А20 магистралата. Трябва да си търся А20. От мен за този курс. Ако имате въпроси, предложения, пишете долу в коментарите. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако е така, може да ме подкрепите с лайк. Желавам успех на всички. Лек път, безаварийно прибиране и всичко най-добро. Двете се да продължите надясно. След 800 метра.